Реших да ходя днес на дискотека и само как се стъкна красота с токчета и рокля на паети, да видят всички, шо е то жена. Любимият наградих под ръка, наперена с кифленска походка. Се внесох в дискотеката сега и важно си поръчах малка водка. После се огледах крадешкам, дали припадат другите по мене. Надутъкът на селски свор балон, но май се спука дявол да го вземе. Най-дъртата от всички тук съм аз и май съм се облякла като зелка в този достолепен късен час. Сред младите съм просто някаква лелка. Барманче, налей ми втора водка, коража да добия, че съм млада и с леко люляваща походка танцувам там на някаква балада. Някакъв келеш до мен се клати и аз съм там с изящество на кит. Опитвам да се кълча, но е бати как тресе се тоя целулит. Ръцете ми нагоре и штракам с пръсти, дупе тръскам, танцувам се пак и изведнъж месецва яко кръста блокира и единия ми крак. Прегъната добирам се до бара, поръчвам още водка на магия. От болка са очите ми два фара, на дискотека с дископатия. Мишница с топчетата секси, изгъната на буква Г на две. Безславно се изнизвам из комплекси, че тая дейност веч не е за мен. И вкъщи си лежа като пребита, до мене 100 таблетки и вода. За кръвното, за кръста, за артрита. Ох, към пъшка, ма бе, май ще мра. И милото подхилква се до мене, айде, че на кръчма ще те водя. Дяволите мътни да го вземат, ще му кажа аз като проход.